Елково се намира наше село Черешово. Пълно е с баби работливи и невести закачливи, а момите са ни малко мързеливи. Момците са се засмени, стройни на пети ергени. Кой е по и кой е най, конкуренцията няма край. Черешовата кампания стартира и за всеки работа се тук намира. Само наша дешка мързеланка си полегнала на сянка. Абре, дешке, я стани и черешки набери. Но защо да ги берем, като можем да ядем? Оставете ме сега, искам да си полежа, а па вие си берете и на пазара ги носете. Както дешка поседнала, тъй дълбоко си заспала.